Вече 4 дни няма вода във високите части на квартал Изгрев Добрич. Преди това пък е подавана с много ниско налягане. Това според недоволните от безводието касае около 80% от живеещите в Изгрев или около 5-6 хиляди души. Населението е основно от малцинствата и смятат, че отношението към тях е тенденциозно. Аз съм си платила родовна вода, нито стотинка нямам да плащам. От един месец абсолютно вода нямам. Не с капка вода нямам. Децата няма с кой да отиват на училище, няма с кой да се къпим. Ние ще фаним краста, ще фаним вършки. Аз отивам работа, няма с какво да се къпим. Грам вода нямам и за пиене нямам. Имаме малка деца, не може да се къпим. Ще се разболеят децата. Как може той? Всеки месец плащаме водата. Как може? Ние сме за цигани, за той, както искат да играят с нас. Значи нямаме никакви претенции, че през деня спира водата. Те си гледат тяхната работа, поне след песен да я пуснат. Идваме от работа, не можем да се къпим, не можем да се къпим бельото, нито да си мием съдовите, нито прането. То е направо безобразие. Значи в Балик блоковите може да има вода, има там налягане. Значи тук е махлата, защото сме младсъствата цигани, нямаме и вода. То е направо чиста дискриминация. Хората не могат да поддържат елементарна хигиена. От ВИК дори ги убеждавали, че вода трябва да има в целия квартал. Те са направили много опити да се срещнат с директора на водното дружество, но без успех. В крайна сметка, недоволството им може да прерасне в протест пред сградата на ВИК. Целият квартал, абсолютно всички, ще ги закараме пред ВИК. Ако управителя не дойде на среща с хората тук живеещите. Припомняме, че в квартал Изгрев вече са положени новите водопроводи по мащабния воден проект.